Здравейте всички от YouTube, аз съм да Enjoy и днес ще снимам как се бие срещу Herobrine Respawn, спаунерите. Много съжалявам за това, че имам модове, но просто без модове хем не мога да спауна Herobrine. Хем не мога да спауна Herobrine, хем... Норч! Хем не мога да го убия, ако имам точно. Затова не трябва да уменията. Тортички! Норч! Норч тук е Норч. Само веднага ми спадна по скайпа. Съжалявам за това, но аз съм да Enjoy и това е моят първи клип, за съжаление. Преди бях друг профил, но отказах се снимам и пак почвам. И съжалявам, че съм на творчество, но просто искам да покажа какво да се бие с Herobrine. Някой път, ако искате, ще почна да снимам оцеляване как се бие с Herobrine. И някой, ако иска да му дам мода за Herobrine за 1.5.1, ще сложа линк в описание на някои от клиповете. Ти че се върнеш. След малко ще видя кой пише. Добре. Това го убихме, ама Норч няма да го убием скоро време. Аре бе, пани не. Следващия епизод, ако не ви се гледа как се бие на творчески, пишете като коментар и кажете ми да снимам оцеляване. Ако искате даже да ме обиждайте, колко съм тъпи слаб, че не мога да игра на Minecraft. Не много ми гледа. Тъй че... При това, след този меч мога да убия Herobrine от 3 удара, ама този Sharp с 10, Smite 10, Bane of Prop 10, Knowback 10, Fire Spec 10 и Walking 10, тук мога на 10. Така че не се очудите, ако бием много. Обаче този Herobrine много мече го дава. Това е много приятно да стане с това. Само да изведнъж да гледам на бана от играта. То ще ми излезе преди това. Какво прави аз? Как си меча, Ще като коментар, че съм слабак, за да снимам на на оцеляване. Въпреки, че после може малко да ги напсувам. Случайно, защото и аз не знам какво съм казал на клипа. Да убия ли Норч, да го убия... Добре. В коментарите също може да пишете за какво игра да снимам, понеже този просто е нов и не знам вашите предпочитания. И добре, този клип искам да бъде много кратък, но не знам защо. Писахме на скайпа, добре да видим тази камера. Добре, довиждане и това беше всичко от мен. До следващия път, предлагайте на кого да снимам, харесвайте, абонирайте се и... какво ще да правите? Чао!